Дечки, пред се искам да ви се заблагодарам денешка на вашето присуство, да сте ми живи и здрави и ви чувствувам стварно като мой дец. Иако не съм, може и по-малечок от много тук от тази маса, от дамето и от Боко и от... Не е битно, може и от Рато тук, като не той. Значи, събрахме се за убаво, пред се, имам си невеста. Значи, чувствуваме стварно много близки. И тия 2 години, що сам председател в клуба ми е много променил на позитивно живото. Тия обвръзки, що сами... Останах да за коста му. Тия обвръзки, що сами, иако са големи, с благодарение на управата тук, що е до нас, не ги чувствувам като обвръзки. Давате ми енергия, вайда и чувствувате тази енергия от мене, ще ви да давам на вас. За финансовия план не се секирате, аз гарантирам и стоя зад вас, сеча е изплатена до динар. Бидете сигурни, секој съм бил почтен и че останам, това ми е приоритет. Друго, що искам да потенцирам. Тая сезона беше добра, дечки, да знаете. И аз съм задоволен. Такви бе околностите, знаех тоти, имахме много краток период за спремање, не може да чувствувате вина. Моля ви се, искам стварно да сте разположени, като до сега, що сте, и одиме с нови сили до нови победи наредната сезона. Дечки, ли ще не е изгубено? Значи, издаме правихме обед. Сите што сме на таа маса, екипата останал ист. Значи, забетонирани сме тук. Живи, здрави, и тук и Влашката ще отговорен за вашия тим. Моментално и цялата управа гледа то, даваме ангажман от нас и мултимедийски, и да шофали, кафали, значи се да сме комплет, един колаж. Реално, че почнем може по-рано малко с припреми, да се спряме като треба, и да не се секирате рано за тия работи. Искам да ви поискам много убава вечер и благодаря от срце, що останахме сите комплет, що нема некои сериозни повреди, освен гишката, що има изсекотина, не е това проблем, надмина се. Уште една, живи, здрави дечки, фала ви, що дойдекте, фала, що сте присутни в моя живот. Искаме, стварно искам, как ви обяснам от искам? И още едно нещо. Ипче, остануваш тука, нема вече екскурзии, знаете, от си прифарен, мисля за секои, да сме си стабилни. Искам да сме си стабилни, да се градиме, разбирате ли? Останахме си тука, като я затова викам една фамилия, като семейство с тим. Значи затова сме соберени и да се дружиме пред се, и да спортуваме, и не знам шо. Ако има някой друг избор, нормално от управата, от играчите, нека поведе. Може да кажа нещо. Денеска каква поддръжка му дадва на детето, така никой ще само да бъде. Само така трябва да бъде. Не за него, било за кой. За кой, да. Искам да се бодрите един между друг стварно. Това е от страна направо болка, се гледа не па ка игра некой. Браво, Ивка! Еме го идни от Вандерсара. Да се задавам на бредешките от страна, знам от мака, не сме концепирани, знам от дойте в неделя от такмици, знам от и пътувањето, ама как кажа, вие сте дела от това и като да сте тука пораснали, не да, не знам, нямам зборове. Секоја чест за сите, благодаря още една дечки, фала ви. Немаше да е това се, ако не бяха тия деца до Мешо са. Игор, Андрей, Благо и Войслав. Значи, фала и на них е да направо. Човек ще го нема тук. Може слабо да думате сега. Душко Чучук. Може! Дислав трябва и броя тук. Дислав ти трябва и броя. Не че да пиенеш ще му път. Вече не е пред. Папа, в мене уживате хубава вечер да имате Иро! и така. И са сега песничка. Може! Айде! Ако иска някой друг да каже, дружество. Нема кой да каже. Я ще кажа. Може, слободно. Ако искате ипката да го задържите като голман тука,
Треба да му најдете Лиса. невеста. Чије за Германија не го вршаме. Така е.